това са Петър и Ралица. Днес сме тук, за да ви прочетем няколко коментара и най-важното да разберем липсват ли епизодите на следване. Абе хора, това не е ли тази певица децита? Пише ми, че е коментар от 8 епизод. Значи, са минали 8 епизода, човек ти не се разбрава, че пея. Това е... Ти къде живееш, братът? Екстази. Не е лошо сериалчето. Всеки път се чуди обаче, що София живее в нарисуван квартал. Ние всичките сме анимация. Вече технологията е толкова напреднала, че в момента дори аз съм нарисуване. Сериал след мен е игрален филм, ами анимация. Започвам с теория. От павката. Така, това му е теорията. София ще хареса Ники, обаче Петю тайно ще се влюби в София. Петю ще разбере и ще страда. Мистер Пори може нещо да му стане и ще умре и съобщо. Първо ли така ще е втори сезон? София как ще хареса Петю с това? Мистер Пори може нещо да му стане. Много сте яки, сериалът е страхотен. Моля, кажете ми кога излиза трети сезон. Ние не знаем дори дали те има втори. Кажете в коментарите дали желаете втори. Дали има смисъл изобщо. Да. Ако искате, пращайте сценарии, книги, романи, ние ги четем и ги приемаме. Всъщност Бела е певица и то много успешна. Истинското име е Тита. Някой да каже на София. Някой веднага да каже на София. София, трябва да ти кажа нещо. Аз съм певица. Така, Ласко от там. Значи тия Петю и Петю толкова им личи, че се харесват. Кой знае какви ги вършат тайно. Ако не са си гаджета в живота, аз съм трамвай. Значи първо Петю е много готин, а Петю е още по-готин. Петю е още по-готин, значи... Иначе Ласко ти си трамвай. 100% Петю и Петя са гаджета в живота. Вижте хора, има разлика между сценарии и реал лайф. Не сценарии. И не сценарии. Всеки от нас има... Своя си гадже. Своя си гадже, да. Ние сме приятели. Или няколко. Или няколко гаджета. Не се свърли. Много сте готини, Бела и София в истинския живот са стрили са. Не са готини. Е, каси лъжкията е този смърф, наречен София. Смърф! Защо е смърф? Тя е по-висока от тебе. Може би смърф? Тук що кажа, че аз съм смърф? Как съм смърф? Не си смърф, извинявай. Аз съм сладка сърничка. Според мен, във втори сезон и Петю и Петя ще станат гаджета и влогър и ще се обърнат срещу Бела. Не ми харесва това, че се обърне срещу нея. Да, знам, че драмата понякога е доста интересно да се наблюдава. Но се надяваме да го развием по много по-интересен начин, така че и на вас, и на нас, и на абсолютно всички да ни е приятно и да го снимаме, и вие да го гледате и да се наслаждавате. Така че това са всички коментари, които нашите колеги от Следвайме са ни подбрали. Реално имам доста добри попадения. Благодарим на вас най-вече. Да. За креативността, за въображението ви, за това, че ни харесвате. Бе-бей! Къснете!